Добър ден, бели хора, аз съм Живко и цъкам с Ленди Тъбис. С един приятел и тъпанар, чакай ма. Чакай ма, е! Аре бе, Робин, чакай! Я подскачай ма. Казах ти всеки за това. Хубаво, добре. Щом те искаш. Ой, мамка ти ме накарна шибана. Значи, всеки за себе сте, бе? Хубаво. Съгласен. Ти си слаб, не можеш без мен, бе. Ок. О, втора торчика. Си още на първата, нали? Нали? Коя се обърна? Я ти се обърни. Сега няма кой да се оглежда за теб, нали знаеш? Пожелавам ти да изляза точно пред теб, дано. Казах точно пред теб, нали знаеш? Да ми смутиш хуя, пред теб ще излязат, не пред мен. Мамка ти... Ей, тъпана! Кога следваше, буклук? Ей, нещастник, махай се от мен веднага. Ей, чай да взема след. О, не! Шит! Следваме или не? Аз не знам. Оф, мамо, остай ма, сега не мога. Или не? Шибаняк такъв, следва ти двете мен. Е, буклук мръсен. Кой се опера? Чик, не чувствам. Да. Или нещо ще се караме с себе. Аре бе, човек. Само мен следват, не е честно, елай ти. И теб да те следват. О, намерих нова торта. Ти ги взема, аз сам. Още ли те седя? Не знам, не. Този път са за теб, Робин. И това майко! Кофтя. О, 5. Не е зле, Робин. Те ли седят? Не е яко, нали? Мамо, вратата! Аре бе, Робин. Аре бе, по-бързо бе. Трябва ми още... Не! Задънена. Врата. Да. Аре по-бързо. Шибаняк такъв. На пусто поле. Аз съм тука... О, още една. Край, седма. Бързо, спринт. Майка му да е. Аре, спеса хиляди бе, тъпана. Аре, бързо бе, тъпи торти. 7 торти, майко, човек, мога да спечеля. Преди теб. В къщата им съм. Пожелавам се ти като чиж да та фанат. Ес, 8 торти. 8 торти. Тук капно е. 8 торти, Робин. Цели 8 торти, повече няма се обръщам. Не ме следват, не ме следват, Робин. Не ме следват. Я се обърни да виж дали те следват. Нямам. Аре, човек! Опа. Чакай малко съм се прибрал. При мен е мамка му. Ама и аз видях нещо. При мен има едно. Вече и теб следва едно и мен следва едно. Двамата сме прецакани. Айде да ходим двамата. Ама ти пък не можеш да ме изчакаш, Робин. Аз съм до онзи камък, до първото падна. И аз никога не идвам. Пък и ти трябва да ме чакаш там с оно червеното нещо. Тъй че... Не. Шит. Много е бързо, е.
Аре бе, къде са ти шумите? А защо толкова бързо е? Повече няма да се обръщам. Вървя си по пътя и събирам всичко, което ми падне. Човек, искам да играм с Алекс, двете гонят него. Не! Малко заседнах на място. Човек, мамицата ти мръсна гъвна. Човек, искам да ти гепам торти и аз да спечеля. Не мога намеря никакви торти. Аз имам 8, че колко имаш? Не знам, къде ги пише. Ами като спечелиш торта и ти показва колко имаш. Съм 5 към 6. Аз имам 8. Чик, знаеш кой бързо е? Като се обърне винаги е зад мен. Майка му шиба. Имаш още. Да бе, вау. Майка му, аре сега бе. Ето так. Аз не се стресвам. И като не се стреснеш? Продължавам напред по пътя. Пътището е най-безопасният път. Сега ако се обърна, той ще ми крещи, майка му шиба. О, още една май. О, девета. Девета торта славянка. Още една етажа, Робин. Още една. Само една торта. Чек, навсякъде вече съм ходил, нищо не мога да намеря. Да, аз как намирам? Точно искам да видя миналя... О, виждам та! Следвата, Робин. Знам та къде си, на някой поле си, нали? Не! За теб ли? Да, аз съм зад тебе. И покук, махай се от мен веднага. Веднага, да та няма от мен. Зад тебе, че на колко му от тебе. Аре, тъпанар, махни го, майка ти, ба. Как да го махна папа? Аре, махни го от мен, бе. Чек, всяко се обърна и ще крещи, майка му шиба. Мен гони ли ма, виж? Абе, аз отида да знам, ме. Дясно виж. Чек, ако се обърна и ще умра, няма. Дясно виж. Абе, няма. Това до теб съм, бе. Аз само ще бягам напред, докато не ми скрещи в лицето. Ти на косъм е до тебе. Точно зад мен, бе. Да. Обърни ще са, така. Ах, мамка му е. По мен нищо няма гони си. Да, защото има 6 торци, докато мръсен. Аре, тъпа къща, не те искаме. Их, дай ба, пак тъпото поле, трябва да обръщам сега. Това пак къщата е... Влизай в къщата. Да. Не, заседнах на едно място, майка му. Все още ще виждам. Гони ли ма? Да. Аре, бе, махни го от мен. Как да го махнете пак? Мен да хвани, нали? Еми, да. Аре, бе, майка му да еба, още ли ма гони? Да. Аре, бе, чиваняк такъв. Трябва да намериш просто торта. Да, трябва да намеря торта. Аре, не сте бързо, мъжи. Скали. Мамка му. Ко стана? Излезем от... Следните ми майка мъжи. Да. Сега не те виждам. Аре, бе, Робин, къде е последната тъпа торта, бе? Аре, бе! Пътека, моля те отведи ма до шибаната торта. Майка му да еба, стига, нди. Не. Аре, бе, мамка му е, къде е тъпата последна торта, бе? Надясно или наляво? Наляво. Аре, бе, спри да ма гониш, бе. Чик! Точно зад мен ли върви? Мамка му. В началото съм. Мамка му. Не, задъни ни скали. Ей, сега съм мъртъв, край. Трябва да се стегна да ни изкрещат, за клочи. От скалата взе ли тортата, бе? Къде? От скалата. Абе, скалата, бе, Робин. Пак ли за тебе?
Абе, той човек винаги ма гони. Надалече, ама пак ма гони. Сякаш някъде. Еми да, на 6-та торта си. Като станеш на 9-та кът мен... Майка му шиба. Това е бах трудната игра. Няма се обърна, няма. О, виждам та, гонита. Гони ли го, майка му, наблизко ли? Аз съм до него. До той дете гони, обаче той не може да ми направи нищо, защото то гони тебе. Ня. Къде учи и то? Аз не го виждам. Не знам. Ама видя го, че та гони, човек. Беше точно до мен, то с твоя. Аре бе, тъпа торта, ламе бе. Чекай, тъпата торта. Искам да ти гепам една от тортите. О, виждам та, той се е махнал това. Да. Не влизам там. Сега ще ме прецакай, като се обърна, ще е зад мен. Майка му шиба! Ко са хилиже? Зад мен е буклук! Майка ти шиба, тъпа мръсна гадна. Ко са хилиш? Човек беше зад мен, ама не ми изкрещя. Бах ти мазнат. Човек, кой знае къде е това тъпа торта? Ето е тортата. На коя аз? Искам сега. Ти торти не можеш да намериш, бе. Аре, тъпа игра. Чи, къде е последната шибаната? Намерих я, ес! Ес бе, мършо, ес бе! За пръв път превъртам мръсната тъпа игра. Аре, да. О, да, спечелих. Да, били хора, значи за вас спечелих играта, естествено. Как? Няма заради този буклук, дето играх с него да спечеля. Аз съм Живко, надявам се да ви харесва видеото. Чао!